Бяхме на огледи, видяхме разминаванията в нещата, които са написани в обявата и реалността. Клиентът супер много се разочарова, но той не се разочарова от мен. Той се разочарова от пазара, разочарова се от колегите. Тогава какво се случи? Моя колежка от друга агенция ме попита какво точно ми е търсенето и ми предложи няколко имота, които са извън пазара, тъй наречени топ-маркет предложения. Още първия супер много ни хареса. Беше точно каквото трябва, на много добър адрес, на емблематична улица и не беше в общите портали. Така че това, че аз съм с добра репутация сред колегите си, това ми отваря много врати. Не на мен, а на клиентите, които ми се доверяват. Затова е хубаво да работите с хора, които имат правилната ценностна система и са уважавани сред колегите си, защото те дават достъп до имоти, които категорично ги няма на пазара.